Отново се натъкваме на изключение по отношение на това, което знаем за дълголетието, а именно, че за да живее дълъг живот, на човек му е необходимо спокойствие, чист планински въздух, вода и необработвани по химичен път продукти за хранене. Да, обаче столетницата, при която ще ви заведем сега, живее в центъра на Пловдив. Имала е много тежък живот. И съпругът ѝ починал рано, и дъщеря ѝ си отишла млада. Та няма внуци баба Стефана, ни братя и сестри. И така живее днес, с осъзнаването на самотата и примирението с съдбата. Малко като се подвижа, чувствам умора. Обаче се старая да се движа. С нощи ходих до градината, градската градина тук. Стоях 15 минути и се върнах. Баба Стефана казва, че движението е живот. От първа младост така свикнала. Запалена туристка била. Да. Сте закърмена с движението. Много е важно и ние опитваме в нашето предаване да говорим често за това, че заседналият начин на живот, освен скука, води до много болести. Обездвижване. Абсолютно. Физически, уважаеми зрители, тя живее в 4-етажен блок, но реално е 6-етажен, защото първите 2 етажа са магазини, да, нали така? И тя живее... 106 стъпала. 106 стъпала, тя живее на последния етаж. И на понякога се налага и по 2 пъти, и по 3 пъти, и по повече да слеза. И така. Защото сама се грижи за себе си и ходите да си пазарувате. Да, пазарувам се от пазара. Трудно е, че след това чувствам умората, иначе я качвам на един път без почивка. Браво, даже... Служила съм си един стол там, обаче почти не го ползвам. Освен това, че тренира тялото си, тя тренира и мисълта си всеки ден. Да. Четене на книги, даже тук ние ви донесохме книги, мислех, че ще ви зарадвам. О, много благодаря. Затова ви донесохме ето колко много книги. Да си ги четете, с радост да си спомнете за нас. Много от тях са ми подарени от мои приятели, вече съм ги прочела. Затова ще видите автографи от авторите. Да. Така че се надявам да ви зарадвам. Чели ли сте някой от тях? Не. Аз съм религиозна. И вече, както виждате, там една дъщеря ми кътчета, тук е моето кътче с иконите. Видях. Щях да ви питам. Да. Във време на своя живот, човек по един или друг начин, ако вярва в Бог, има срещи с Него. Има надежда, има вяра, че може да преодолее трудностите. Вярва, че Бог ще му помогне. Във вашия случай, обаче, във вашия живот така се е случило, че Бог ви е подложил на голямо изпитание. Голямо изпитание, да. Трябвало и да го мина. Не се ли отрекохте от вярата си? Не. Няма по-голямо. Ето и мъжа ми изгубих, но най-тежко е дъщерята, когато съм замина. Стефана е родена в Карлово. Като млада била учителка в родния си град, след това в Асеноград. Оженила се в Пловдив и там си останала до днес. Освен четенето, пазаруването, как минава един ваш ден? Докато гледах, работех ето тези работи на укривката. Аз съм ги рисувала, аз съм ги плела и монтирала. С ръходелие се занимавах. Рисувах, да, повече портрети рисувах, отколкото пейзажи. Майка ми рисуваше. Най-страшното на старостта е самотата. Самотата. Да топла тиши от всичко друго. Тъжен става разговора ни с баба Стефана. Между нас се настанява меланхолията. Опитвам да разведря с други въпроси, но тя философски заключава. Ох, не знам. Смисъла на живота не съм го открила. И няма и да го открия.
колкото може баба Стефанието. По цели нощи чете, въпреки че е оперирано едното око. Споделя, че страда от безсъние и само четенето я спасява в дългите нощи. Казва, че чете всичко, вестници, книги, на всякаква тематика. Няма книга, която да не харесвам. От всяка мога да науча нещо, което не знам. Идват ли приятели? Знам, че в блока има и други столетници. Еми, с Атанасов нямаме общи теми. Само да кажа на нашите зрители. Атанасов, уважаеми зрители, е добре познатият ви Бай Сандо. Пак дойдохме от София да го снимаме преди 2-3 години беше. Пъргав и той като нея, като зайче по стълбите тук нагоре-надолу. Сега той станал... е на половината стълби. Той обаче да, на по-нисък етаж. Сега станал на 104. Обаче ви предлагам да видите кратък откъс от интервюто с него, когато беше на 102. Род има закони, които закони важат и за обществото. Обществото не се движи без закони. Общински строй е минал, минал е робовладелски строй, минал е феодален строй, от феодалния строй е изникнал капиталистския строй. А в рамките на буржуазния строй се ражда комунистическия строй. Ама така го отцапаха името комунизъм, така го отцапаха, но е така. И така ще бъде. Такъв върл защитник на комунизма. Да. Той беше решен да ме направи комунистка. Ще? Не. И се скарахме. Направо се изпокарахме с него. Аз избягам да говоря на тази тема. Питам я какво яде, какво обича да пие, прави ли нещо специално, което според нея е довело до тази възраст. Казва, че редува храните. Ако по Велик ден е яла повечко месо, та сега наваксва с леща и сама си готви. Ама и вие обичате сладичко, казва... Аз обичам сладко. Казва нашата домакиня Стефана, аз казва вечер, вечерям шоколадови бомбони. Направо да не повярва човек. Да. Ами сега, като отворите нощното шкафче, ще намерите шоколад. Нали вреден Мала шоколад? Кой е казал, че е вреден? Ми учени, това твърде. А, не. Полезен. Моята дъщеря даже някой път му опрекваш и казваш, ти никога не гледаш какво ядеш. Да се наядеш, да вечеряш и друго не те интересува. Тя беше гастроном. Търсеше така, нали, по-пикантна, по-хубава храна. А за мен е безразлично. Аз вечерно време мога с половин филийка, цяло време не мога да изям. Половин филийка с кашкавал или с нещо така сухо и чай, понеже вода не пия пък много, ага. Да има течност. Сутрин мляко, пресно мляко ми е закуската. Сегаш дали ми са най-много за здравето, като тръгнем по екскурзии, ходихме колектива така, учители и нещо. Всички ти капнат още на втория, трети, четвъртия километър. Аз издържах. И тогава ми завиждаха. Ама, това е естествено. Сега искате ли да им дадете вашите години? С удоволствие. С удоволствие бих дала. Ами добре, ще си тръгваме от тук. Не искам да ви притесняваме дълго. Радвам се много, че имах млади хора на мене.